Здравейте! В това видео на вниманието ни е една наистина ослепителна, изчистена и семпла мрежеста плетка, която известният дизайнер Брунело Кучинели използва в моделите си за тази пролет. Снимката на този уникален топ е свалена от сайта на дизайнера и там той в буквален превод е нарекал модела ослепителен мрежест топ от лен и коприна в стил рустик. В основата на плетката е пътечка от една дълга лицева бримка и две обикновени. И се плете в две бримки и 3 реда. Първите 3 реда започват от опаковата страна, а вторите 3 от лицевата. Затова ще изплетем заедно две такива пътечки от 6 реда. Плете се лесно и много бързо. Започваме. На мострата ми броят бримки кратя на 2 плюс 1 плюс 2 крайни и започваме с лицева и завършваме с лицева. Изплитаме няколко реда. Ластична плетка 1 на 1. Първи ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем. 2 заедно опаково, след което наметка. 2 заедно наметка. 2 опаково, наметка. 2 заедно опаково, наметка. И така до края на реда. Завършваме с наметка и една опакова, след което крайната бримка. Втори ред от лицевата страна. Крайната бримка изплитаме, за да не ни се стегне края на плетката, след което имаме лицева бримка и наметка. Лицевата бримка изплитаме лицево, пускаме наметката и издърпваме бримката, след което правим наметка. Лицева, спускаме наметката, издърпваме наметка. Лицева, спускаме наметка. Лицева, спускаме наметка. Лицева, спускаме наметка. Лицева, спускаме наметка. В края на реда имаме наметка, една лицева и крайната лицева. Трети ред от опаковата страна. Изплитаме крайната бримка и следват една опакова и една наметка. Опаковата плетем опаково, наметката лицево. Опакова, лицева. Опакова, лицева. Опакова, лицева. И така до края на реда. До тук изплетохме първата пътечка, която започнахме от опаковия ред. Сега започваме пътечка от лицевия ред. Изплитаме крайната бримка и правим от две бримки една с свивка с наклон вляво. Първата бримка сваляме с дясната кука като лицева, втората изплитаме лицево и първата я наметаме отгоре. След което наметка. Свивка с наклон вляво, наметка. Свивка с наклон вляво, наметка. Свивка, наметка. И плетем така до края на реда. На края на реда завършваме с наметка и една лицева. Крайната изплитаме лицево. На петият ред сме от опаковата страна и изработваме дълги бримки последния начин. Една опакова, наметката спускаме, издърпваме опаковата и правим наметка. Опакова,
спускаме на метката и на метка. Опакова, спускаме на метка. Опакова. 6 ред от лицевата страна. Тук плетем лицева, опакова, лицева, опакова, лицева, опакова до края на реда. Тази плетка е типично пролетна, лятна. Изглежда интересно, лаконично и изчистено. Ще придаде лукс на всяка дреха, изплетена с нея, заради семплия си и спонтанен стил. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!